Един изключително приятен маршрут за почивните дни по време на великденските празници е пещерята Орлова чука край Русе. Тя се намира само на 35 км от града. По един изключително приятен и живописен асфалтов път. Ще видите как в това пролетно време, когато всичко цъфти, Природен парк Русенски лом ще ви изненада със сета тези каньони тук настрани от пътя. За пещерата Орлова чука ще видим достатъчно табели, стига да обръщаме внимание на маркировката. Наблизо, с ЖП и автогарата си, с магазините си и двете си хотелчета е град Две могили, но ние завиваме наляво още 2 км преди него. Има туристически заслон, в който могат да спят 26 души. Паркингът край заслона е малък, но удобен. Оставете колата си тук на сигурно място и напред към простора и скалите. Орлова чука, с какво ви е все още интересно? Защо сте тук? Орлова чука е място, от което съм започнал заниманията ми по пещери и всъщност сега винаги се връщам тук, тъй като е родният дом. Сантиментът. Да, и не само. Това е втората по дължина пещера и ние имаме някакви надежди сериозни, че та в един момент ще увеличи нейната дължина. Не е толкова важно ли ще бъде първа или втора, но да намерим нови части, които всъщност е ръководното начало всеки един пещерняк, търсенето на нови неща. Тук всеки път нещо ново откриват и йогите, и еколозите, дори и съвсем редовите туристи, дошли да изядат обяда си в компанията на скалите и птиците, но най-често идват начинаещите пещерняци. Всяка седмица имаме обучение на новите ни колеги, младите колеги, пещерняци, бъдещи. Всяка година имаме курсове за пещерняци, те се записват при нас, идват, ходят с нас по пещери сред природата, обучаваме ги за движение по въже, т.е. за спускане в вертикални пещери, в пропасти. Имаме пещерняците и едно такова преклонение към пещерите, усещане за място, където е много важно за нас, нали? Като в храм, дето се казва. Като в храм влизат в пещерата Орлова чука и хората, които попадат тук за първи път. Тази група туристи е семейство от Варна, което е на гости на близки в Русе. Иван Симеонов от Две могили обаче посещава пещерата всеки ден и за 19 години работа като екскурзовод е обиколил галериите и заедно с близо 500 000 посетители. Пещерата се е образувала за 3,5 милиона години. Тук през палеолита е живял кроманьонецът. Открити са кости и на огромна древна пещерна мечка с размерите на днешен джип. Български учени подозират, че Орлова чука се простира на още много километри, освен проучените до сега 14. Смята се дори, че галериите й водят под река Дунав и излизат на повърхността чак в Румъния. Днес пещерата обитават 5 вида прилепи, сред които уникалният и изчезващ в Европа писклив прилеп. А навън днес туристите се наслаждават на красивия ден и на тишината. Мога да усетя всяка една тревичка как расте, всяка пчеличка как бръмчи. Колко време ще останете тук днес? Ще преспите ли? Ние преспахме вече 3 вечери и днеска ще си ходим. Как е тук на заслона? Условията добри ли са? Прекрасно е. Много е хубаво. Хижата е много добра. Много добре си е направена като идеално е мястото. Единственото, което липсва, е адекватно обозначаване на някои обекти и информация за тях. Ако си нямате GPS или карта, малко трудно ще попаднете в живописното село Пепелина, а наистина си заслужава. Нищо, че по това време от годината единствените хора, дошли за малко от града, са собственици на къщи, които бързат да засадят градинките си. Вече засадих лук, чесън, магданоз, спанак. И как така, професор по икономика се занимава с градинка? Аз съм израснал на село като малък и съм усвоил тези умения от родителите си още. От ранна пролет до късна есен това е любимо място за риболов на хора от близките населени места. Опитайте си късмета и вие. Калавели днес? Значи, пред няколко дни лома скача много. Някъде се спусна явно някои от тайници и затова рибата е наплашена днес и много е слабо калванието. А по принцип какво излиза тук? Значи за момента древна таранка и кефал, който нещо и той спря да кълве последните няколко дена. Дори без лука, ако сте стигнали до тук, до пещерата и до село Пепелина, считайте, че сте уловили самата златна рибка.